Всички знаем за полезното действие на алоето. Това, което може да се яде и маже обаче, е алоe вера тип барбаденсис, като това, което ви показвам. Големината на всяко листо, което използвате, трябва да е подобна на тази и след като бъде отрязано от растението, се оставя да престои около 24 часа в изправено положение, за да изтече отровния му токсин. По-малките и тънки листа са изцяло отровни и не бива да ги използвате. Освен, че може да се хапва, днес ще ви покажа как го приготвям бързо и лесно за нанасене върху кожата на ръцете и лицето вместо увлажняващ крем. Това алоe, намазано и втрито върху коленете и лактите, възстановява синовиалната течност в ставите. Можете да го препоръчате на ваши приятели и познати, които имат подобни проблеми в тази област.